Здравейте хора, аз съм Pro Gamer Boy и това е нова поредица на Stranded Deep. Започваме нова игра. Така, да крейтнем само нов world. Така, create new world. Добре, крейтваме го. Така, само се крейтне. Ще трябва намаля музиката. Ако вие я чувате. Така. Да започваме новата игра. Така. Сега зарежда светът ни. Може малко да лагва заради бандикама. Аз вече съм направил този клип, където е за да ми кажете програма, която да може да направите клип, в който тя да работи. В някакъв самолет. Escape. Съжалявам хора, че се изкашлях. Ще сваля само микрофона малко чуе. Чакайте само малко сложа. Добре. Мисля, че добре. Има добри кораб при нашите си местенци там. Не, сега пак си го местя отгоре. Съжалявам, че само си местя този микрофон. Не е много добре сложен. Добре сложих си го супер. Така. Просто отиваме към острова. Тата по-бързо карата е. Мисля, че този остров е супер. Само се обере там. Направо редкаме към кораб. Никаква лодка няма тук. Това е кораб. Кораб. Така. Нека се приближим малко повече. Така, ако имаше гуми, нещо. О! Има болове. Болс. Където спречна. Някакви си неща, какво има тук. Аре бе. Пикъпни го бе. Така. Е така. О, фак. Локър. Кой има? Тук виждаме който е. Това нали не знам. Хора! Първи епизод. Ние компасче. Така, нашето думче. Така. Е сега. Не бе си ходим към острова. Нека да сме обрали всичко. Те сега не мога да преместа. Не. Така. Не взехме тук някакъв енген, който да се правим лодка или нещо. Или направо към островът. Така. Ще не без нещо така. Лустик. Малко рок. Сега имаме тази свиня, няма да убиеме, каквото ще да става. Така. Тук откриваме още един камък. Хайде по-бързо съберете камъниче. Арк. Дай кратнем Stone Tool. Крафт. Къп. В кое Stone Tool бе? Дай го фаст.
Къде е рак? Къде е? The fuck? Къде е рак? Нямам. Не, какво направя? Вие са двама. Ще ви заколя. Ах, дрихте. Дрихте. Отка. Къде втори? Къде се криеш? О, хора, не мога да 2 часа. Да съм оф. Така да съберем още малко пръчки. И ходим е така малко да почупиме Young Panther. Така. Ще ни трябва май 4 или пък 6. Не знам, да, 4 трябваше са. Аре, бе, може да грифнеш това. Така не намирам нищо. Я така Young Panther. Малко ливе. Young Panther. Колко има вече? Имаме 4. Трябва още 4. За 2 въжета. Така. Трябва ни 4. Трябва ни 4. Въжета. За да направим брадвите. Тоест брадва. Или пък 2 въжета, бе. Колко имам? Още 2. Още 2. Така. Взимаме. Така. И трябва още едно stone tool. Още един камък. Два. Поръчка. Нека да обиколим островът. Малко смежания тарп. Само 2 кофи с вода. Още един тарп. Камък. Пръчка. Камъките прасе няма да го барам, защото знам, че няма да го убия. Още една пръчка. Нека да обиколим добре островът. Може да намерим някоя кофа за... Така. Аз не виждам да има. Не, на този остров няма. Така че... Крафтваме stone tool. Валастика. Пак ли бе? Така. И крафтваме още един ластик. И сега крафтваме една брада. Яка брада. Така. Влизаме в лайфкрафтът. Така. И някъде имаше друг остров. Там е другият айланд.
клише го 20 минути. Не повече. Значи днес имаме да пращам 3. 3 се праща за по 5 минути. Защото нещо баунти ми прати толкова клипе 10 минути 280 мегабайта. А по принцип за 20 минути трябва да е вече 5 гигабайта. И затова го праща бързо. Така, да намерим някаква кофа за да на другия остров. И там да шупим едно-две дървета, си направим все пак някаква къща ли какво е. Аре бе. Ще стигнахме. И да ви кажа, че това не е нова версия. Това е 0.15 H1. Защото 0.16 има бъг, в който аз не мога да пия вода, но върви на добре FPS, но аз не мога да пия вода и затова си теглих по стара версия. Но все пак тя пак е хубава. Да обиколим, потърсим нещо. Камък. Охара си ме бога. Къпи. Поръчки. 1, 2. И ако искате да продължа поредицата на Stranded Deep, пишете в коментарите. Желязо. И да бъде там. Нека да обиколим Тарп. Добре, този остров за някаква с вода, защото така по бреговете трябва да има. Аз ще умрем жажда, ако не намеря вода. Малко съм жаден. Айде някаква с вода да е. Хора, не му намерим. Не този няма. Ужас. За тая нощ сме на този остров. Фак. Стълни се. Ние още нямаме ни хом, ни нищо. Ами като направя хом сейф на играта за спа, тогава ще спра клипа. Чакайте. Да имах някакъв фенер. Къде дървото са? I can't see the wall. Ай, тук е така. Аз не искам това. Ама нищо за път. Чакайте сега. Памук. Това не ми трябва. Памук. Какво е това сега? Чайте, първо малко се напълна тук. Бягай, бе. Това ми трябва.
и едно въже. Така. Чакайте малко да погледаме тук е така. Това тук ми трябва. Юка. Така. Има ли нещо, което да ми потребва? Нещо да ни потреби. Тук трябва да има... ето едно. Тук. 2, 3, 4. Да, още едно съвсем така. Fuck, my inventory is full. Full ми инвентори. Сега ще си направим неща. Тук. Така. Крафтваме един ластик. Бум. Крафтваме си един шепър. Бум. Save game. Sleep. И ставаме 5 часа или 3 нещо. Кой часа? Много съм жаден. 5 часа. Така аз няма да оцелея. Така че няма смисъл да играя. Просто това мъжа демонстрация как се играе. Campfire. Пит. Сплит, не. Има ли още пръчки? Да. Малко запали много. Запалихме. Сейваме играта. Хора, това мисля да е от този клип, от този епизод. Абонирайте се, лайквайте това видео. Ако искате да продължа с Stranded поредицата, абонирайте се. И ако искате скоро да правя, например, поредица на The Forest или някаква друга игра, предлагайте игри, на които да играя. Да, това беше мен. Абонирайте се, лайкайте това видео и